Какво видяхте? Абе, той го закачил с това колата и он е рипнал с от джипа, че му удари на колата и оттам става дънданиите, разбираш ли, за колко става. За парко място се карат тук, кой ще спре тук. Вие някъде наоколо минавахте? Тук от тази страна отпред. Със собствено че такова. Чухте ли изстрел? И то се чува, тук трябва да си глух да не чуеш. Оплашихте ли се вие? Аз да се плаша. Да. Мен ме е страх само от това как беше дива Вася телевизия. Добре, тук явно има доста спорове за паркоместа. Има ли друг път такива пререкания? Всеки път, всеки шофьор се кара за паркомясто. Това е, има ли някаква къвга, за какво става къвгата шофьор? За паркоместа се карат хората. И като му ударил вратата и то му е завряло гумното. Разбираш, и става и